Ако миете IBC контейнери на ръка, това видео е точно за вас. Ръчното миене на контейнери отнема часове работа, нужда от повече персонал и няма гаранция за перфектни резултати. Ето го решението. За тази машина е необходим един оператор, който може да сложи контейнера на стойка. След това направлява миещата глава до отвора на контейнера. Избира време с потенциометъра и натиска бутона старт. Само за 6 минути тази машина постига пълно завъртане на миещата глава, гарантирайки достъп до всяка вътрешна точка и измиване под налягане от 200 бара. Снабдена е с дистанционна връзка от мобилен телефон за пълен мониторинг, сензор за работа на сухо, който изключва помпата, ако остане без вода за 5 секунди. Възможност за добавяне на допълнителна помпа за дезинфектант и измиване на място. Опция за интеграция с производствен софтуер, който следи брой измити контейнери, време на работа, време на почивка и други. Снабдете се с бързина, надежност и перфектно измиване при всяко използване. Проектирана да работи при тежки условия, осигурявайки максимална производителност и минимални разходи за поддръжка. Всичко това на цена от 28 000 лева. Цъкнете линка на това видео, за да научите повече.